Това е Европа сутрин, 7:10. Ако искате нашата компания извън дома си, извън екраните, на 105,6 района на София, можете да ни слушате. В студиото вече инженер Ясен Ишев, председател на управителният съвет на Научно-техническият съюз по транспорта. Добро утро, добре дошъл, Добро утро, инженер добре Ишев. заварили. Сега започна вече работа по новото трасе на автомагистрала Хемус. Символичното откриване, станахме свидетели всички на него. Шестото участъка, другото, което ни се обясни, че до 2023-та ще е готово цялото трасе от Боаза до пътя Русе-Велико Търново. Сега, на вас как ви се струва лично този срок, трасето, което трябва да се преодолее, съоръженията? Срока бих казал, че е реален. Би могло да се изгради този участък в този срок. Разбира се, има няколко условия. Знаете, че за да се извърши едно строителство, са необходими няколко основни неща. Първото, да има работен проект, той да е добър. Вече има такъв проект за първите участъци, където може да се започне работа. Следващото е, че трябва да има направени отчуждения, археологически Нали разкопки. се направиха някои законови промени? Не би трябвало да има промени от подобно естество. Считам, че трябва да се промени Конституцията, тъй като Конституцията забранява да се навлиза в частна собственост преди да се направят напълните отчуждения. В Конституцията има един член 17, точка 5, на която трябва да има едно продължение само с една запетайка, с изключение на обекти от национално значение. Автомагистрала Хемус е такъв обект. Така че с една такава промяна, незначителна, би могло нещата наистина да се сложат на място. Тоест по тази линия евентуално може да има някъде забавяния. Така ли да ви разбирам? Би могло, да. В момента, там където се направи първата копка, този участък е отчужден. Някъде четох, че има хора, които не знаят, че навлизат техните имоти, но този участък, който се започнаха строителните работи, е отчужден. Той не е много голям, около 20% от целия участък, но нещата там са законово изчистени. А Както с разрешение за строителство, така и с подписване на първите актове, които са необходими за започване на строителство. сега ние от известно време, особено кабинетът Борисов, в различните му номера 1, 2, 3, са сериозни заявки за подобряване на инфраструктурата. Защо не се е помислило до сега за този член от Конституцията, за който ви говорите, и подозирате ли индикации, че може да се премине до там? Между другото, още преди 15 години бяха направени тия законови промени, и които действаха известно време, но преди 5-6 години Конституционният съд каза, че е нарушена Конституцията и де-факто промените не можаха да бъдат ползвани, това, което се промени. И то е в интерес, разбира се, на цялото общество. Да започне по-бързо на строителство, вместо да се чака съда да вземе решение след 5 или 10 години. Така, съда пак ще вземе решението, каквото решение вземе, на всички инстанции, една по една, но няма да се възпрепятства развитието на един много важен, стратегически бих казал, транспортен проект. Как бихте коментирали средствата, които са заделени към момента? Така виждаме една сума, която се споменава, 1 милиард и 120 милиона. Това е без ДДС, при това от републиканският бюджет. Сега определено трябват ни магистрали. Ние с вас сме си говорили, трябва ни добра инфраструктура, колкото по-качествена, толкова по-добре, съответно така ще спестим някои лефи от поддръжка в последствие. Но от чисто икономическа гледна точка, рентабилно ли е да се влага точно в това трасе към момента? Аз мисля, че ние сме закъснели значително с изграждането на нашите пътища, особено с нашите автомагистрали. И това показва трафика по магистралите и в отсечките, където нямаме автомагистрала, където аварийността е много висока, трафика се забавя.
Така че мисля, че ние закъсняваме. Особено с някои важни отсечки около София сме доста закъснели вече. Около Ръсния път, Калотина, София. Премиерът ни каза, че брутният вътрешен продукт ще се вдигне до 20% с осъществяването на това магистрално трасе. Напълно е възможно, знаете старата римска сентенция, че пътя е живот. И аз мисля, че една магистрала създава условия за развитие на бизнеса, на икономиката, съживяване на икономиката в отделните региони, където минава. Така че определено считам, че това е така. В тези сметки можем ли да предположим, че влизат и таксите от тол системата, която очакваме скоро да заработи? Мисля, че на първо време не би следвало да се слагат в тези сметки, тъй като пътната агенция има да ремонтира доста пътни съоръжения, доста участъци и от магистралите, и от другите пътища. Поддържането също трябва да се повдигне неговото ниво и неговото качество. Така че първоначално мисля, че трудно биха се отделили средства и за изграждането на автомагистралата. Но след 2 или 3 години би могло. Би могло. Сега, ние така или иначе навлязахме леко и в темата за тол таксите, а пък вие сте имали вчера и среща с министъра на транспорта, говорили сте и по този въпрос. Сега не знам доколко и до каква степен официални са били тези разговори, но все пак убеждават ни, че тол системата има готовност да започне сега август. Все повече, аз лично обаче, така имам някои съмнения, като минем през чисто техническата обезпеченост, знаете, недоволството, което се поражда и сред работодателските организации, различни браншове, превозвачите, пък да се тества първоначално, пък имат съображения спрямо цените, които са предложени. Говори се към момента за около 50 стотинки на километър. Работодателските организации, тук лично в нашето студио, шефът на Асоциацията на индустриалната капитал у нас, господин Валев, каза, че ще искат между 6 и 8 стотинки. Виждате каква е разликата, което означава, че този процес май ще се позабави. И вие ли така мислите? Или... Аз определено мисля, че въвеждането на всяка една нова система поражда известни трудности, понякога по-големи, понякога по-малки. Давам пример с Германия, която при въвеждането на тол системата за тежкотоварните автомобили между 6 месеца и 12 месеца имаше сътресение в системата, тя не работеше. Беше необходимо един изпитателен срок, за да може тя да се въведе пълноценно и да заработи както трябва. Предполагам, че и при нас няма да мине без такива сътресения. И аз съм така доволен, че и Министерството на регионалното развитие, Пътната агенция взимат мерки, поне за сега, добри мерки, като непрекъснато наблюдение, как върви реализацията на системата. Очакват се много нови срещи да има с превозвачите, да им се обясни кое как ще бъде. Сега 6 стотинки, това е несериозно за един тежкотварен автомобил, който най-много замърсява и най-много разрушава пътната ни мрежа, да се плаща. Мисля, добре, че... Хайде да ви питам, понеже така иначе започнахме темата. Между тези 50 стотинки, които се обсъждат, и между тези 6 и 8, които искат работодателски организации, превозвачи, вие къде виждате разумният компромис? Ми точно някъде по средата. 50 стотинки, между другото, това са за най-старите автомобили, които са най-голям процент замърсяват околната среда, които вече излизат от употреба. И идеята на консултантите, които са предложили тази тарифа, е тези автомобили, колкото си можем по-бързо да останат или за вътрешни превози, там където няма тол система, и да не излизат по натоварените републикански пътища, по автомагистралите. Така че има и логика и в това. Но това е извадено от контекста. Това става въпрос за един малък процент автомобили, които са вече на излизане от употреба. И един последен въпрос. Сега, ако се
поотложи или позабави влизането реално в действие на тол системата за таксуване, за движение по нашите пътища, това би ли могло да промени някои сметки, някои инфраструктурни планове или те все още не са заложени? Сигурно би могло да промени. Да се надяваме, че все пак, както електронната винетка започна да работи, не на 100%, както всички се убедихме, но тя работи. Все още контрола не е достатъчно така добър, но в скоро време мисля, че ще заработи с пълна сила и вече няма избирателно да се проверяват леките автомобили, а ще всеки един автомобил, който минава по републиканската пътна мрежа, ще бъде контролиран. И отчитан по номера. Добре, благодаря ви, инженер Ясен Ишев, председател на управителния съвет на Научно-техническия съюз по транспорт.